Дебели ръд в 17-то кално представяне при Плуваме. Ето, мисля, че малко съм се изцапал от тази страна. Прекрасно е, участниците тази година са 2 пъти повече. Кълта е 2 пъти повече. Всичко е по 2. Всичко е по 2. Радостта ни е двойна, защото сме кални. Изключително преживяване. Мисля до година да повторим в 18-то кално надпреварване. Люка, снимай долния път и снимай този дет, че ние сме до него да се види. Нищо чудно. В момента сме на шосе Е79. Маркировка, е там дебни катаджи. Задания сме хванали. Момчета, от така нататък спазвайте пътните знаци. Добре, че не се изкаляхме. Аз много запазих. Само 2 пъти се хвърлих. В една пряспа. Пряспа, ама не с сняг. Ай, момчета! Успех! Имаш го отзади, бе! Люка, заребен някой път може да обратно, да го видим на къде води този път. Еми, може би ще бъде към цивилизацията. Да му се посмея малко тогава. Той се е сбъкнал от кълта и се напих някакви... Странец. Значи, Радо, мога да изчакаш 2-3 седмици да изсъхне малко. Не, тук влизаме в града. Добре, в населеното място. Да. Първо имаш да спускаме малко да падне кълта. Перфектно.